Ама нищо. Ето тук с Линшо отваряме следващия бустер, нали Линшо? Да, Крис. Омага, Линшо, къде беше до сега? Бях малко някъде не тук, но се радвам да съм на стрима. Хей, чат! Харесайте стрима! Чухте какво каза Линшо, чат? Ау, Крис, мисля, че малко ни е забила камерата. Нищо. Все пак. Добре, кой бустер да отворим, чат? Не знам, Линшо, кой бустер да отворим? Чат, кажете кой бустер да отворим. Чат, изберете някой готин бустер. Много се радвам, че съм на този стрим. Аз съм Линшо. Къде ми е? Ето, стойте. Е така, да е по-добре. Къде? Номер 2. Добре, аз ще го отворя. Уау, чат, каква енергия ще има? Линшо, коя енергия ще има? Според теб. Аз мисля, че ще има огнен. Аз мисля, че е вода, между другото. Яко. Дай да видим кой ще познае. Тупа Никола. Не мога да повярвам. Може ли да четеш тия имена? Да, Аз ще ги чета. Почуяна. Не е почуяна, почиена е. Флабебе. Флабебе е, Линшо. Поне познай името. Тимбур. Kinda Тимбър. Тимбър поне, да, окей. Арън. Добре, това го прозах. Това го прочете както трябва. Лъки Хелмет. Ето това си е на английски, добре знаеш поне как. Митиена. Майтиена е. Почти познах. Добре, давам ти точка. Лявата ръка отваря, Крис. Добре. Iron Bundle. Yes, окей, добре. Шинкс. Окей. Айде, чат. Да отворим нещо готино. Аз викам да отворим не може да ме биеш, братле. Ще те убия. 3, 2, 1. Уау, Фезен DPD. Много добре го прочете това, бе, Линшо. Вау, what the fuck. И последна карта. Шанделуре. Да, окей. From the Chandelure. Много яко, Линшо. Много ти благодаря за това, че беше. Аз обаче трябва да тръгвам, защото знаеш. Инфлуенс, TikTok. Не може да го кажа по-добре. Благодаря, че беше в стрима, Линшо. Чат, може ли малко хай за Линшо? Браво, Лина! Айде! Мачкайте! Браво. Шаут-аут за хората, които влизат сега. Чао. Чао от мен. Чао, Лина! Оправих си камерата, между другото. Малко беше забила. Окей. Чат, давайте 1, 2, 3, 4, 5. Давайте ми 5 бустера. Давайте ми числото 1 до 5. Николай! Това ми е любимото число бустер. От 1 до 5 Николай. Лина малко е настинала. Тя просто стана много рано тази сутрин и затова. Сега вече е дясната. Мести го нагоре-надолу, все едно излиза. Ще се върна. Благодаря. Омага! Линшо, пак си тук. Аз се връщам само за да си тръгна отново. Чакай. Добре, чао, Лина. Много зле, брат. Аз мога ли просто така направя? Ето ни е, брат! Колко удобно! После ми кажете, че няма стрим с Линшо. Поглеждам се 3, 2, 1, праси, виждам номер 3. Да видим номер 3. Линшо е малко мълчалива. Тя играе No Talk Challenge. Лина, как си? No Talk Challenge. No Move Challenge. Тя играе, тя в момента си прави no видео. 24 часа седя без да мръдна. Това и е колко удобно. На 24 часа без да мръдна и е чалендж и сега е на стрима, за да може да виждате наистина, че не мърда.
За да не кажете тя мръдна и също все едно да е излагала, тя не лъже. Та, енергията ще бъде електрическа според мен. Лично според тебе каква ще бъде енергията? Да, не може да мърдаш, извинявай. Емо енергия. Много добре, много найс. Добре. Сънкърн. Тя мръдна току-що. Омага. Абра. Са от дясната ли отваряш? Тя мръдна, аз я видях. Гледайте внимателно. Скармори. Аплин. Диплин. Еволюирахме Аплин в Диплин. Килолатерал. Сенслаш. Кук. Ей, спекаше в последния бустър, ще видите. Дърмейшън и последна карта. Walking Way. Братле, днеска сме много дът. Много сме дът. Хора, спомнях си за Stranger Things. Ще се разрева. Загледам се, не мога. Спокойно. Ето Линшо е тук да те успокои. Чай да и прата, че стримваме заедно. Кой стадион ще звърния? Да. Ето. Не искам да прата клипче, искам да прата чат. Искам да пишете, искам да пишете как си Лина в чата. Омага Линшо, пишете Омага Линшо в чата, ще го пратя. Добре. Днешния стрим, братле, всички се интересуват как се чувстваш и добре, че реално си на стрима, за да поне можеш да им отговориш всичко как е, добре ли е? Аз обещах стрим с Линшо, получават стрим с Линшо. Много се радвам. Аз не знам, защо ти го пращам това, като ти си тук. Ще ви кажа, ако има отговор. Като си види телефона след стрима, разбира се. Това и го пращам за такова. За спомен. Защото тя са нали да може да мърда. И затова чат 1, 2, 3 или 4. Давайте числото 1 до 4. Как е дошла при... Какво е? Да, Коки. Примерно. Каквото и да е това. Така, обръщам се и виждам 3, 2, 1. Прас номер 3 от Вики. Добре, номер 3. Нас са ни останали май от всеки арт... Не ни остана от Драпиона. Цак. Енергията ще бъде огнена. 3, 2, 1, прас! Най-добрия! Даже не ви дадох време вие да сте добри. Така. Между другото на нея, аз просто питах преди началото на стрима, питах Линшо English or Spanish. Обичам си работата, байтове. Сендигаст. Така, Дрипи. Фибас и майката, вате. Джирафарик. Ланас 8. Лифион. Рева Бръмбръм. Ейспекче. Братле, къде е Ейспека, бе? Вярно! Чат, не забравяйте за последната енергия, която остана. Чакай, ако не го е синал, actually ще го напиша. Стой. Не пише. Чакайте, пише ми не, стой, че направя това. Ей, Лина! English or Spanish? 3-1 прас! Баща ти с мустаки, 3-1 пра! Това трябва да е скъпо! С коя ръка отварях? С лява ръка ли отварях? Лява ръка, това е за лява ръка, драга пут! Това трябва да е скъпо! Лина, отворихме нещо скъпо! Поне изглежда се едно се радваш, бе, брат! Искам с тебе си правим бухти. Драга, това трябва да е скъпо! Let's go, най-накрая нещо скъпо! Нещо скъпо, лявата бия, няма какво си говорим, брат. Къде е драга пулта? Ето го, не е чак толкова скъп, 10 левки? 10,80. Къде е Лина? Отиде до туалетна. Телепортира се до туалетна. Извинявам се, иска да... Ето, извинявам се. Айде! Пише ми някаква тъпотия сега. Ще ви кажа какво ще...
Кажи на чата, че ги обичам, но размърда и картинката все едно говоря за... Чат, много ви обичам. Аз съм лиш. Ма не! Аз съм ми казал, че е English or Spanish. Тя не може да мърда. Край. Добре, ще казвате Вики. Така. И аз те ловкам Лина. Стой. И аз те ловкам Лина. Бате, като искате линшо на стрим, получавате линшо на стрим по един или друг начин. Така, 1, 2, 3, чат! Чат, 1, 2 и 3. Вие сте ли, какво би казал? Нищо, не, това. Сега и Кики ли? Аре, ще викна Кики, аре. Само да му се обада. Пратете ми снимка, ако може в съпортърс чата, че... Трябва да се занимавам. В смисъл по същия начин, ако може да ми от другата страна. Ало, Кики, би ли дошъл на стрима? Да, обаче дойш малко по-късно. Добре, айде. 3, 2, 1, цак, виждам едно. Айде, номер 1. Ей, спекче трябва да отворим. Не ли, Линшо? Трябва да отворим едно спекче. Цак! Цак! Сега Кики ще дойде. Енергията ще бъде Грас. Вие какво казвате? Между другото, тук има енергия, която не знаете каква е. Коя е тази мацка до мен? Линшо ли питаш? Бате, Енчо, искаш? Цак! О, бате! On fire! On grass. Нали, Лина? Много съм добър. Фибас! И майката. Цак! Джирафарик. Вулпикс. Рабет. Фроки. Реваврум. Огърс маск. Сънфлора. Тревенант чат. Още, между другото, все още не съм отворил последния изпек. Ако ми спадне само един изпек, ще поведе. Виж Supporters Fast. Да не би Кики да идва на стрима. Кики май ще дойде на... Ма то така, дали ще ми отдолу. О, Яни е отворила Драгопулт. Много добре. Това... Добре. Това ще ми трябва малко време. Хей, Кики, ела на стрима! Добре, идвам след секунда. Дайте ми една секунда. Дайте ми една секунда да покана Кики на стрима. Бате, то няма място, е така. Nothing out of the ordinary here. Fairy godparents. Моля за малко аплодисменти за новият ни гост Кики. С Кики отваряме 3 на 1, цак! Кърфиши, последна карта, цак! Ти маска ограбон. Чат 1 или 2. Кики, ти какво би избрал принципно? Лина, ти? Бате и двама, 3 съм ви питал... English or Spanish. В момента сме English or Spanish. И двамата е така, с брат ми Кики и сестра ми Линшо. Това няма място за мен, аз съм излишен. Аз да си хода. Това е най-смелия кросовър в момента. Много е яко. Много е яко да съм в вашия такова. Да съм тук с вас. Радвам се. Благодаря ви, че сте тук на стрима. Оценявам го супер много. 1 или 2, 3, 2, 1, цак. Поглеждам и виждам номер 1. Добре. Това трябва май да го отваря дясната ръка, защото приключваме на лява ръка. Добре. Кики, ще отворим ли нещо? Чай, Кики е тук. Кики, ще отворим ли нещо яко? Лилеш? Айде. Айде. Айде и Коби да сложи. Коби каза, че не може. Коби си прави един чалендж в момента. Сега е лавата. Ние на... Не. Ние трябва да приключим на... Не, наистина е лавата и за да приключим на дясна. Енергията не помня как ли нещо казва метал. 3 подред ли са това, бе? 3 подред ли са това, бе? Аз съм най-добрия, братле. Лампант. Полчергайст. Дъклет. Найнтейлс. Слърпъв. Милотик. Перин. Ейспека или наистина е в последния бустер? Или Ейспека наистина е в последния бустер?
Или имам само един изпек, което не е нормално, защото в бокс трябва да има два. 3 на 1! И 3 на 1! Последният бустер трябва да е инсейн. Последният бустер трябва, според мен, най-последният бустер трябва да има един изпек, който трябва да е гарантиран. Не забравяйте, че тук имаме енергия, която не знаете каква е. И сме отворили само един арт галерия. Тоест, в последния бустер най-вероятно има една арт галерия и един изпек. Ако не съм мега разочарован. Айде, дясна ръка. Кикилина, тук е. Каквото сега покаже. Чат, има ли хайп? Има ли хайп? Искам да отворя нещо инсейн. Значи първо искам да оцеля енергията. За което искам да кажа, че това е Grass Energy. Но преди това бях казал, че е огън. Чат, вие какво бяхте казали, че е скритата енергия? Свет, трябва да са два, винаги са били два. Тук какво е било? Аз казах огнена. Огън каза и ема 3, 2, 1. Яс, бе! Братле! Тази карта седи тук от сигурно час и половина. И бях казал, че е огън. И познах, че е огън. Бати, добрия съм. А тук вече сложих ли? Тук казвам, че е грас и не съм я сложил долу, но не е грас. Емо е. Хилиолиск. Насрадан хилиолиск. Дъклет. Флюмп ти е тука. Флюмп ти си вайва и той с нас, ма няма място за него. Благодаря ви, че сте с мен за последните два бустера, между другото. Така, Емолга. Хисуен Граулит. Кук. Клефейбъл. Тацугири. Няма втори ейспек. Как няма втори ейспек? Винаги като съм отварял бустер боксове до сега, винаги е имал два ейспека. Какъв е този Ел? И къде са ми трейнер галериите? Ани, кой чат съпортър са ли? Пил Крис ще го пропуснем днеска, че ще стане много. Поне арт галерия? Това беше най-скапания бокс, който съм отварял. Вау! Ел бокс в чата. Ел бокс в чата. Лявата ръка печели. Крис, давай. Да, осъди хобите, защото хоби са виновни за това, че покемон са направили абати тъпия бокс. И видяхте ли? Лявата ръка спечели. Дясната ръка успя да отвори. Screamtail и Екза няма и левче. Тимбър за 3 лева. Блиси за лев и 20 май беше. Лъксрей за 60 стотинки. Гренинджи за 2 лева. И Тилмас Когрепон за 14 ли казах? Нещо такова. Лявата ръка спечели. Драгапул TX за 10,40, Хайпер Арома за около 4 лева, Фростлас за не помня вече колко казах, 4-5 лева, Iron Thorn за около 5-6 лева и Rescue Board за 22 лева. Така че лявата ръка, аз ви казах, че лявата ръка ще печели. Не, просто спирай партньорството с Хоби, не, няма как. Значи, сега, за да ги... Аз ви казвам, Линшо, Кики, бяхте много яки. Много ви благодаря за това, че бяхте на стрима. Оценявам ви, прекрасни сте. Няма търпение, си колабнем в следващия стрим. Пускам ви сега. Уау, благодаря ви, Линшо, Кики.